басейн. Тоест, може би някои хора много се нервят, когато направят басейн, т.е. огромен, с много голям басейн, голяма дупка, дълбок работи и водата им не е равна. В смисъл, не е такава, каквато в момента виждате, а е така гадна, т.е. неравна. Чайте, че става нощ. What the fuck, какво написах? Time, Time set 600. Така. Това е ден. И ще ви покажа как се прави. Това повтарям, този епизод ще бъде качен на части. Очаквайте да правя също и Сан Андреас епизоди. Може би с Фолтан ще играем мултиплеер. Но може и синглплеер да играе сам. Така че мисля да се знае, че ще правя такива епизоди. Колко тъмно стана. Аз в принцип не обичам тъмни места, но сега в момента така ме кефи като е тъмно, но за жалост се спамват монстъри в тези тъмни работи, в подобните помещения и въпреки че съм на креатив, пак мразя да има монстъри, затова аз съм на Easy, съм направя на Peaceful. Ма така правят на обувете, дай на нормално ще се направя. И ще се осветя просто, въпреки че съм на креатив. Мисля, че пропуснах една дупка тук. Клипчето ще бъде качен на части. Да, ето, пропуснах една дупка. Така. Добре. Готино се получи. Да. Някакси. Сега, трябва ми... Точно така, да. Трябва ми... Добре, това купче го такова. Добре, ще го направим така. Така. И ще го... Не, така, да. И това ще го затворим, нали? И от тук ще пуснем обаче това ще трябва да го направим в камък, да. И от тук някъде така ще се пусна лава отгоре. Едно се падне. Не, защо не падаш равно, буклук? Не! Така ще запали! Ай, стига, What Добре, ето вода. Сега ще запали вълната. Още вода. Айде пускай тая вода. Добре, официално се прецаках абсолютно всичко. А кой по дяволите му трябваше лава? Сега ми трябва пък кофа да взимам водата. Вода. Взимам. Тъпа вода. Аре бе. Така взимай водата. Гледайте какво гадно се получи. Тъпо. Добре, явно ще ставаме и така. Glowstone. Така. Да. Оп. Така. Така, получава се готино. Тук ще сложим Glowstone във водата ще сложа. Така. Така. Нещо като светлини. Така. Добре, тук няма смисъл да слагам. Лавата си свети. Добре, стана светло. Не е много, но става. Добре, ще сложа и ни слабове. Слаб. Не, те са по-красиви. Така. Добре, някак се получи готино. Такова вода, някаква лава, бе, тъпта ван горе-долу. Ама, не, получи се някакси. Така. Добре.